Къде се намирам? Не знам, това трябваше да е мечтаната почивка. Не знам къде влезнах. Ужас. Мале хора, много е тясно наистина. Сигурно се чудите как попаднах в тази ситуация. Нека се върнем малко по-рано и ще ви покажа. Здравейте, приятели, и добре дошли в канала. Аз съм Галин и днес ще ви взема на приключение с нас в Неапол. Така че нека направо да започваме. Преди половин час пристигнахме, слезнахме от летището и хванахме Алибус. Той ни стовари на едно много странно място и сега в момента си търсим хотела. Имаме около 10 минутки пеша до там. Ще си оставим багажа, ще се настаним и ще потърсим някое местенце за хапване, да разгледаме града. Първи впечатление е вече, че града е много готин, има си своя чар, но хората тук карат страшно лудо. Направо хората се пресичат на пешеходната пътека и колите минават през тях, ще ги блъснат, ако пешеходците не се върнат. Просто... Лудницата е голяма, но може би точно в това му се крие чара. Така че ще ви държа в течение. Нека да се настаним и ще ви покажа целият град. Искам да ви покажа, току-що открих круизен кораб, за първи път виждам и е впечатляващ. Наистина размерите му са огромни. До хотела ни остава точно около 20 минутки пеша. И щом влизаме в първата улица от центъра, вече се потапяме в духът на Неапол. Току-що се настанихме. Сега съм излезъл на тераската да си пия едно кафенце и чакам Моника да се оправи. И може би след като се освежим малко, ще излезем и ще ви взема с нас. Трябва да разузнаем кое къде се намира, да потърсим нещо вкусно за хапване и да се почиваме вече. И отутре започваме с програмата. Предвидели сме няколко места, на които да ходим, няколко музея, галерии, църкви и нямам търпение, ще е много хубаво наистина. Ще ви взема с нас и ще ви покажа цялата магия на Неапол, тъй като е много красиво, мястото е уникално. Градът е много по-голям, отколкото очаквах и има уникални места, така че със сигурност се заслужава. Ние, разбира се, нямаме никакво търпение да излезем, затова оставяме багажът и по най-бързият начин напускаме. Излизаме вече навън, започва да се стъмнява, часът е около 7:30. Собственикът, който е на хотела, ни препоръча много една пицария, така че мислим направо да отидем там да вечеряме. Искам да ви кажа, че сме на супер яко място, по средата на центъра сме и всичко ни е супер близо. На пешеходно разстояние около 10 минутки е всяка една локация, така че направо ударихме джакпота. И така, сега тръгваме натам и ще видим какво има наоколо. Докато вървим към пицарията, няма как да не ви разкажа и малко за Неапол. Това е един от най-старите и най-оживените градове в Италия. Неапол е известен със своята уникална атмосфера, тесни улички, скутери на всяка крачка и, разбира се, гледка на Везувий към целият град. Тук животът буквално кипи и точно това го прави различен и запомнящ се. Току-що дойдохме до пицарията, която собственикът на хотела ни препоръча, така че сега чакаме да се настаним. Те след малко отварят, между другото. Ще се опитаме да си вземем маса, която е отгоре с по-хубавата гледка, така че нека да видим какво ще стане. Хората току-що ни настаниха и мястото е уникално, наистина гледката е неповторима. Сега ще ви покажа. Между другото, цените са напълно нормални. Една пица е 10-12 евро, така че за разлика от София са доста по-прилични, бих казал. Току-що си поръчахме и сега чакаме да ни ги донесат. Мони си поръча капричоза, аз си поръчах наполи и 2 аперола. Шепна, тъй като има много хора около нас, не знам, обаче изведнъж се напълни цялото заведение и е нещо страшно. Супер накачкани сме и това не ми харесва. Но се надявам пицата да е вкусна и да се заслужава от цялото чакане. Хора, хапнахме пицата, е 10 от 10 направо. Аз по-вкусна пица не съм ял. Препоръчвам ви със сигурност. Сега обаче не знам какво ще правим. Ще се разходим и най-вероятно ще се прибереме, тъй като доста се изморихме и вече трябва да се почиваме. А пък утре ще се включа отново. Добро утро, хора, включвам се от сутринта.
Днес имаме цял ден, така че ще обикаляме из цял Неапол. Имаме доста неща, които трябва да видим. Сега сме в една много красива църква с лимони, вървим натам. След около 8 минутки ще стигнем. След това имаме да посетим много красив площад, който е един от най-хубавите площади в Неапол. И след това сме до един замък. А до вечера, тъй като днес е много специален ден, понеже Моника има рожден ден. Ей, честит рожден ден на мен. Ставам на четвърт век хора. Другата година ще бъда по-близо до 30, колкото до 20, което малко ме плаши. Да, запазва едно много яко ресторанче с гледка към морето, така че ще отпразнуваме рождения ден там. И това е. Да, очаква ни дълъг ден и горещ. От сега е горещо, не знам после как ще е. Много е горещо, наистина, много е шумно, има адски много хора, още от сутринта трафикът е огромен, но пък може би точно това е хубавото нещо тук. Впечатленията ми от хората са много добри, тъй като хората ми се струват доста топли и приветливи, усмихнати, гостоприемни. Но може би са се свикнали тук на трафика, така че на тях не им прави впечатление. Собственика ни препоръча много яки места за хапване, музей и галерии. Със сигурност ще се възползваме, ще ги посетим в някое време, дали днес или утре, но е доста по-различно от Рим. Аз го сравнявам с Рим, тъй като бяхме там преди 2 години, както знаете. Та, различно е определено. Може би чарът на Неапол е точно тесните улички с високите сгради и балконите, които стоят един срещу друг. И хората, които живеят там, все едно могат да си прескачат, да си ходят на гости. Това е страшна лудница, тук някакви деца се пръскат с вода. И дано не ми опръскат камерата, защото... Ужас. В момента се нареждаме на опашка и влизаме вече в църквата, където е градината с лимоните. И като тарифа виждам 7 евро и 5 евро, така че не е толкова много. И след малко влизаме, хора. Това е градината на базиликата Санта Киара, едно от най-спокойните и красиви места в Неапол. Тя е известна с ръчно рисуваните майоликови колонки и пейки, които са украсени с цветя, плодове и представят сцени от живота на Южна Италия. Малко хора знаят, че по време на Втората световна война базиликата е тежко разрушена. Днес обаче тя е отново изградена и изглежда невероятно. Иначе мястото е уникално наистина. Харесва ли ти? Да, много. Аз винаги искам тук да живея. Да стана монахиня в този Санта Киара манастир. Не стана викал монахиня. Мале, тук има някакви много хубави неща. Ще да влезем. То сега трябва да влезем вътре да разгледаме, нали? Добре, айде. Има няколко музея, в момента влизаме в единият. Ще разгледаме и след това в останалите. Видях, че на вторият етаж има дърворезба, така че сега се качваме да разгледаме и там. Току-що излизаме от музея и сега седнахме отвън, има много яко кафене, ще пием капучино и ще обмислим къде трябва да ходим. Мисля, че втората спирка е площад Гесо Nuovo, така че ако не се спрем някъде другаде по пътя, направо ще се включа оттам. Видяхме, че в близост се намира и друг площад, затова тръгнахме направо натам. Вече сме на площад Винченцо Белини. Странно ми е да го кажа, но в интерес на истината, може би Неапол ми носи някакъв вайб на Ню Йорк. И не се шегувам, шумът е същият от града, динамиката, хората, на места мръсотията, но пък и това си има своя чар. Изкефи ме доста. Докато се разхождаш из Неапол, няма как да не забележиш и лицето на Диего Марадона. Той е почти навсякъде. Въпреки, че е аржентинец,
Тук го почитат като истинска легенда. През 80-те години той извежда Неапол до първите шампионски титли в историята на клуба и се превръща в символ на гордостта на целият град. За много неаполитанци Марадона не е просто футболист. Той е човекът, който променя историята на Неапол. Доста походихме и се изморихме и седнахме на едно местенце малко да си починим. Поръчахме си лимончело шприц. Не съм пил такова, обаче виждам, че е доста популярно тук лимончелото заради лимоните. Явно отглеждат доста лимони в Неапол. Сега ще видим как е на вкус. И след това ще се поразходим още малко и вече тръгваме към галерията. Хубавото е, че днес имаме един цял ден в Неапол, ще обикаляме, ще хапваме, ще пиваме и ще ви показвам всичко. Това е най-якото нещо, тъй като мога да ви взема и да го изживеете заедно с мен. Много се радвам за което. Последното ни излизане от България беше преди 2 години, така че много се радвам, че най-накрая успяхме да излезем и сега сме тук. Ето току-що пристигнаха лимончелотата и сега ще видим как са на вкус. О, много е свежо. Хареса ли ти? Да. Много е яко. Мале, топ. Даже май ми харесва и повече от аперола. Така, имаме промяна в плана. Докато си пихме лимончелото, решихме, че е добре да отидем до катакомбите в Неапол. Те си казват Наполи Сотенареа и като цяло е доста интересно място. Чата го препоръча. А пък аз обичам такива места, по-приключенски, по-екстремни, вие знаете. И да, отиваме натам сега и ще се включа. След около 10 минутки сме там. Много се радвам, че най-накрая имаме почивка, тъй като миналата седмица бяхме на Шишенци, не знам дали знаете. Ти си прекарахме много яко, но се изморихме доста и сега си имаме заслужена почивка. И оператора. И оператора, който носи цяла вечер тежката камера с светлината. Абсолютно. Понеже снимаме с нова камера, не знам дали знаете. Която е доста по-тежка, вече по-професионална, с обектив, да, с светлина, с стойка, с гимбал. Да. И много натежава. Особено като си държиш така ръцете, и става като това упражнение във фитнеса с гиричките. Сещате ли си? Ето където е за бицепс. Бицепса направо изтръпва. Направо гърмеш. Така че вече е заслужена почивка. Да. Вече сега аз ще те снимам. Така че имаш... Тук ли? Имаш карт бланш. Където искаш. И ме снима вече. Нищо. Пак? Тези дни аз ще те снимам. Накапах си роклята с зехтин току-що. Но то не се вижда, така че и вие се направете, че няма да го видите на снимките, които ще кача. Ето това е входът към катакомбите, обаче има доста дълга опашка и явно трябва да изчакаме. Не знам, но вижте входа как изглежда. Много е яко. Има вход обаче, който е 15 евро на човек. Доста е, но според мен мястото се заслужава и трябва да се види. Тук до входа има фабрика за лимончело. И ето тук можем да видим как се прави всъщност лимончелото. Много интересно. Жалко, че е затворено и не можем да влезем да видим. Продължаваме да чакаме вече над 25 минутки. И не знам изобщо дали ще можем да влезем днес. Надявам се, стискам палци, тъй като много искам да влезна. Късметът обаче беше на наша страна. И съвсем малко след това... Влизаме хора най-накрая. Нямам търпение. Добре, започваме. Добре. Много е свежо. За сега. Тук ни събраха и ни направиха кратък инструктаж, след което започнахме да се спускаме надолу. Слезаме надолу по стълби и усещам, че отиваме доста вътре в земята. Наполи Сотенареа е мрежа от тунели и огромни подземни пространства, създадени още от древните гърци преди повече от 2400 години. По-късно римляните ги превръщат в водоснабдителна система, а по време на Втората световна война хиляди жители намират убежище тук по време на бомбардировките. Днес това е едно от най-впечатляващите места, които разкриват скритата история на Неапол. Ето тази дупка в тавана е шахта, която е служила като поща за спускане на писма и провизии от горният свят. Това са наистина впечатляващи, огромни, масивни и високи каменни коридори. И човек няма как да не се запита как са ги построили. Това е цял един град с лабиринт от тунели и лесно човек може да се изгуби. Няколко пъти ни предупреждаваха да не изоставаме от групата, тъй като тук често хората се губят. А най-страшното ни изпитание идваше след броени минути. Това, което виждате, е подземната градина, която хората са отглеждали. Опитвали са се да си отглеждат зеленчуци, колкото и трудно да е било под земята. За да продължим напред, трябваше да преминем през супер тесен коридор и хората предупредиха, че ако имаш клаустрофобия, по-добре да останеш. А по-късно разбрах, че наистина са прави. Току-що влезнахме в някакво супер тясно пространство и
Не знам. Тук ли си? Да. Амале, аз снимам всичко. Много е яко, между другото. Въпросът е дали ще минем от тук, защото аз съм малко широкичък. Който е явно много. Да. Мале, хора, много е тясно наистина. Дано ме виждате. Къде се намирам? Не знам, това трябваше да е мечтаната почивка. Не знам къде влезнах. Ужас. О, я гледам на това. Много. Много е тясно. Моника обеща да ми води на пица и паста. Виж къде ме доведе. Аз минавам без да съм встрани. Аз съм встрани. Тунелът продължава около 10 минутки и стига до две помещения. Първото помещение е било публична баня, която била предназначена за всички хора. И тук те са се къпали. Еха! Тук се едно попадаш в някой друг свят. След това отново продължаваме напред и скоро пристигаме и до второто помещение. А второто помещение е частна баня, предназначена само за краля. Уникално. Мале, все едно си в някой друг свят. Да. Виж, то продължава, гледай. След това отново се отправяме към тунелите и продължаваме напред. Влизаме. И ако падне... Не знам. Ма това не е като Escape Room. Тук е някаква дупка. Открих. Представяш ли си? Е, да следваш хора. Ми уж ги следвам, ама. Малко след това излизаме от тесните коридори и продължаваме напред. Ето тук лежи Тутанкамон. Започваме вече да се връщаме нагоре по стълбите и да напускаме катакомбите. Вече тура ни приключи и се ориентираме да се връщаме обратно нагоре по стълбите и да излизаме от тук. Изживяването беше невероятно. Препоръчвам ви го на 100%. Това може би е най-яката част от Неапол. Задължително трябва да отидете. Мале, светлина. Излизаме хора от катакомбите и беше много яко, наистина. Беше невероятно изживяване. Препоръчвам ви, дойдете ли до Неапол, задължително елате тук. Посетете го, защото си заслужава. Спираме набързо да си вземем едно кафенце и продължаваме. Сега отиваме към галерията и след това към замъка. И то вече стана около 5, така че имаме още малко време. Хубавото е, че и галерията, и замъка са едно до друго и са извън центъра, така че си тръгваме от лудницата, за което се радвам, и отиваме на малко по-спокойно място. По пътя намерихме много яко пазарче и си взехме макарони, френски макарони, и сега ще ги пробваме. Много интересно, има ястия от всяка една държава, между другото, но не мога да ви снимам, тъй като държа кафе и ми е доста трудно. Ето Моника пробва макарона С карамел. с карамел. Любимият ти? Да. Малко е топличко, да. Петка не. Чакай аз да пробвам. Това е с горски плод, не знам. Много такова. Много гаден. Много гаден. Що? Сух. Малко, да. Еми 6 за 10 евро. Това сигурно стояло тук една седмица. Не, изобщо не ми хареса. Малко след това продължаваме напред и се озоваваме сред търговските улици на Неапол. Полицията току-що влезе и се качи на площада между хората. Просто уникално. В момента се намираме в търговската зона на Неапол и има адски много магазини. Отляво и отдясно просто е пълно. Има много марки. Намира се на път към галерията, така че няма как да не минем от тук просто. Нямаме избор. И сега ми кажи, че това не ти носи вайб на Times Square с толкова много хора.
Видяхме магазин на Пандора и както знаете, традицията повелява. Трябва да се провери за талисман. Ако има, трябва да се вземе. Така че влизаме сега. След като взехме талисман, продължаваме напред към галерията. Ето това зад мен е галерията вече. Наистина е феноменално. Интересното е, че галерия Умберто е вдъхновена от прочутата галерия Виторио Емануеле 2 в Милано. Освен търговски център, тя бързо се превръща и в културно средище. А именно тук в краят на 19 век е открито и едно от първите кина в Неапол. Тук са прожектирани филми на братя Люмиер. Какво мислиш за галерията? Харесва ли ти? Много е красива, уникално е, наистина. Но на снимка не може така хубаво да се обхване красотата и мащабите. Между другото, наистина, преди да дойдем в Неапол, изследахме няколко влога и не беше нищо впечатляващо. Дори когато идвахме насам, си говорихме, че трябваше да изберем друга локация, защото няма да сме толкова впечатлени. Това обаче е тотално грешно. Градът е уникален, има невероятни места и наживо е много по-красиво и впечатляващо, отколкото всъщност изглежда на видео, така че не се лъжете по кадрите. Да, посетете Неапол, много е хубаво. Много. Ние сме много очаровани. Много и съм доволен от избора си и не съжалявам. Аз също, много съм доволна. Даже с удоволствие бих дошла втори път. Абсолютно. Ние сме за 2 дни, тук 3 и със сигурност няма да успеем да видим всичко, така че... В града има 7 замъка, така ни каза хост на хотела. Няма да успеем да ги посетим всички със сигурност, но пък сега ще отидем до един, който е близо до морето. И после ще капнем и така. Ами направо да тръгваме натам. Хайде. Да, хайде. В момента сме пред замъка, обаче лошото е, че вече е затворен. Не знам, явно работи до по-рано и няма да може да влезем вътре. Можем да го видим само отвън. Така че ако искаме да влезем вътре, трябва да дойдем утре пак. За жалост. Ама не знаехме какво да се прави. Такова е. Тази вечер сме на паста и си поръчахме паста, аз си поръчах равиоли. Мони си поръча... Какво си поръча всъщност? Паста с рагу и рикота. Паста с рагу и рикота. Да, сега ще видим как ще изглеждат и си поръчахме една порция с кари общи за двамата, така че чакаме да ни ги донесат. Много се изморих хора, днеска много крачки навъртяхме и беше много продължително, но сега ще се починем вече. Приложението на телефона ми показва, че сме минали около 10 км, което са около 16 000 крачки. Мога да мина за бременна жена. След тази чиния. Току-що станахме от ресторанчето и сега се прибираме, отиваме вече към нас, вървим. И утре ни е последен ден. Чудим се къде да отидем, мислим до Соренто. Има влакчета до там, има автобуси, така че най-вероятно ще се пуснем да се разходим. Друг вариант беше Позитано или Капра, но до там се ходи с ферибот, а цените са доста скъпи на билетите. За двамата отиване и връщане отива около 100 евро и просто решихме, че не си заслужава. Та най-вероятно ще е Соренто. Утре сутринта ще се включи и ще видим на къде ще ни отведе вятъра. Та ще се приключени определено. Пожелавам ви лека нощ и до утре. Чао! Чао! Добро утро, хора, от нашия последен ден, ден 3. Днес сме решили да отидем до Соренто, надявам се да стигнем до там. Тръгнахме вече, часът е 8:30. Трябва да отидем до метрото. Оттам имаме 2 спирки, след това слизаме на ЖП гарата. Хващаме влак и след час и 20 минути сме в Соренто. Надявам се всичко да мине по план, така че предстои да разберем. Опитваме се да намерим метрото, тъй като е доста трудно направено. Ето. Успешно пристигнахме на площад Гарибалди. Та сега остава да си хванем влаката успешно и всичко ще е под контрол. Обаче днес е голяма жега, още рано сутринта на пича и не знам как ще оцелеем.
Хора, най-накрая сме на гарата вече. Беше голямо бързане, тъй като в 9:16 е влака, а в момента е 9:10. Искахме да го хванем, тъй като следващия чак в 10. Докато си вземем билети, беше голяма паника, но най-накрая успяхме и сме тук. Сега чакаме влака да пристигне и се качваме. Пътуването до Соренто с влак си е истинско изпитание. Толкова много хора, всички са наблъскани, няма място за нищо и на всичкото и отгоре е шумно. Това не го правете, хора. Никога не пътувайте с влак до Соренто. Никога. След може би най-мъчителните час и половина в живота ми, най-накрая пристигаме. Така че, добре дошли в Соренто. Хора, понеже влакът е много претъпкан и не искам да се връщаме пак с влак, мислим да си купим билети за ферибот, тъкмо да се разходим, да видим как е на корабчето, така че те не са скъпи, 18 евро на човек в посока, така че според мен повече се заслужава да го направим. Готови сме, купихме си билети успешно и вече сме спокойни. И сега вече можем да разгледаме Соренто. Айде! Искам да ви кажа, че сме само 20 минути в Соренто и вече ми харесва супер много. То е малко градче, курортно, лъскаво, има адски много палми, магазини и е много приятно и красиво, така че бих дошъл тук просто само за море. Влизаме в един супермаркет да се вземем водичка, тъй като тук е много горещо, между другото. Не знам дали ви казах, но е адска жега. Въздухът е доста по-тежък и... Да намерим бомбони Соренто. Да, много е важно да намерим бомбони Соренто. Предполагам, че това е родината. Тук се произвеждат. Отиваме на касата и излизаме от магазина, айде, че искам вече да видя центъра на Соренто. Можем да пресечем и ето там се вижда морето. Сега ще видим. Хора, вижте каква рисунка от цветя. Не, това е наистина вау. Току-що решихме да пробваме така нажмялото лимонено сорбе, така че сега ще си вземем и ще видим как е на вкус. Ето тук може да видите как изглежда. Hello. Ask me. For the ice cream in the lemon, is it one flavor? One or two, whatever. Ето хора, вижте как изглежда. Много е яко. Сега е време да го пробваме. Мале, брутално е. Много хубав вкус, много различен. Спрямо нашите сладоледи в България, тук е направо вкуса е много по-хубав, коренно различен. Виж, тук има капучина балерина. Обаче масово хората са си с бански и чак ма я, че ние нямаме. Това е главната. Накрая на главната се вижда нещо като планина и пещера. Вътре сякаш виждам. Мале, много е яко. А това как са го направили, направо не знам. Това е нещо като... Не знам, като камъчета малки. Ами мога да ви кажа, че всъщност возенето от час и половина в претъпканият бус се струваше. Определено се заслужаваше. Но с ферибота ще е в пъти по-готино, сигурен съм. Виж, много сладки магазинчета. Все носи в Слънчев бряг. Е, такава шапка ти трябва. От тук, ако продължим направо, ще слезем до морето, така че отиваме да го видим. Не ме интересува обаче другият път, идваме да почиваме ей тук в този хотел. Намира се точно до брега. Предлагам ти направо да се запазим за другото лято или за по-късно това лято. А то е колко? 5 звезди или 4? Оф, 6 капича. 5 звезди е. Мале, и си точно срещу брега, човек. Уникално е. Вижте хора долу плажа. А виж как е направена там ивицата. Да. Брутално. И водата е чиста също. Мале хора, много ме я, че нямаме бански. Много. Щехме да слеземе долу. От тази страна е морето, а от ето тази страна е града. Обаче палмите са много красиви.
Много ми хареса Соренто. Давам му 10 от 10. И аз му давам 10 от 10 и обмислям да дойдем тук на море. Със сигурност. Даже може още това лято да дойдем. Да, съгласна съм. Ще го обмислим. Ако има време и пари, всичко е възможно. Определено всеки похарчен лев си заслужава за тази почивка, така че ако се чудите дали да ходите до Соренто или не, направо си стягайте багажа и тръгвайте. Ако дойдем на море, се наемаме такова скутерче и ще обикаляме тук с него. Сега влизаме да разгледаме хотелската част, да видим как са хотелите и веднага попадаме в някакъв оазис. Вижте колко голям кактус. За първи път виждам нещо подобно. Това тук е някакъв музей на Леонардо да Винчи. Кога ще си купим вила тук, кажи? Кога? Ти трябва да купиш това. Не, ти трябва да купиш. Между другото се снимах и ето този човек с куфара спря, чакаме да си направя кадъра и продължи. Хората са много милички. В България никой няма да ме чака. По-скоро ще ме набият и после ще минат през мен. В момента се намирам на Кея, точно на края на брега. Искам да ви кажа, че е уникално. От тази точка просто гледката е невероятна. От тук дори се вижда Амалфи. Ето това в далечината. Вече доста се изморихме нагоре-надолу, докато се качим отново до града от плажа и направо капнахме. Та сега седнахме на едно кафенце да си починем. Ще пием по едно кафе и вече е около 3 часа, така че имаме още 2 часа. Дори бих казал час и половина и трябва да ходим към ферибота, така че ще се ориентираме към тръгване, за жалост. Но Соренто адски много ми хареса, за пореден път го казвам и съм впечатлен. Бих дошъл тук отново със сигурност. Ето това ми е капучиното и водичка. Ти на какво си, на количка? Количка forever. Cola lover. В момента търсим пристанището, тъй като навигацията ни заведе до едно забутано място, едни стълби, които всъщност бяха затворени и не знам как ще минем. Едни хора ни опътиха, че трябва да минем насам и вървим в момента през някакви други стълби, не знам какви. Да се надявам да ни отведе на правилното място да си хванем корабчето. Вече много се заморихме, искам да си ходя и да си почина. Мисля, че намерихме пристанището и сега остава само да си дочакаме ферибота. В момента е 4:10, а той идва в 5, така че имаме малко време да се качваме. Тук сме вече хора, всичко е под контрол. Не се притеснявайте. Ще се приберем успешно. Няма как да не се приберем. Надявам се да е успешно, още не сме се качили. Дано не паднем от ферибота. Качваме се хора най-накрая. Тръгнахме хора, не знам дали ме чувате, но е много шумно. Но се намерихме места отвън и е супер яко, защото ще гледаме пътя през цялото време. Беше много яко, наистина. Но знаем, че няма как да се случи това. Но в някой живот или някой ден, когато си купим яхта или лодка, ще скочим. Ще може да скачаме колкото си искаме. Ще плуваме с салки. Обратно в Неапол. Ще бъдем каждио. Хора, кажете, гледали сте каждио? Пишете в коментарите. В момента се прибираме, вървим към апартамента и за жалост това не е последна вечер. Почивката не свърши и е време да се разделим с вас, така че ако епизодът ви е харесал, абонирайте се за канала, харесайте видеото и напишете в коментар коя да бъде следващата ни дестинация. Утре имаме полет в 8:30, така че трябва да се приберем, да се оправим, да си поспим и около 3-4 трябва да станем, да отидем до летището, тъй като имаме 2 часа за проверка, за чекин, за всичко останало, така че
около 3-4 трябва да станем. А ако този влог не ви е бил достатъчен, отдясно ще ви излезнат моите влогове от Рим. Може да изгледате и тях, така че цъкайте отдясно и ще се видим направо в тях. Чао от мен и до нови срещи!